Здравейте, аз съм Петя Дикова и днес заедно с моята приятелка Деси Бакърджиева ще си говорим за кърменето. Това е една изключително деликатна тема, която не бих коментирала в друг контекст, освен в рамките на кампанията Модерно родителство. И когато подготвяхме това видео, се постарахме да включим истории и въпроси, които могат да бъдат полезни на всички майки. При мен никога не е стоял въпроса дали да кърмя, макар да знам, че това понякога крие една естетическа цена, щом е за здравето на децата ми, всичко си струва. Деси, благодаря ти, че и ти се съгласи да се включиш в видеото за тази тема. Ти имаш две прекрасни дъщери. Как беше твоя опит с кърменето? Първо да ти благодаря, че съм тук с теб и че мога да споделя и моя опит. За мен кърменето е важно поради много причини. Най-вече защото то създава много силна емоционална връзка между майката и бебето и е най-добрата храна за бебето. Кърмата е тази, която успява да набави всичките тези 12 незаменими аминокиселини. И по време на първата си бременност, преди 17 години, аз всъщност изчетох толкова много литература, имах възможност да се докосна до много информация и да говоря с много специалисти. И за мой късмет, в стаята, в която ме настаниха, когато родих, имаше майка на 3 деца. Ле-ле. И тя нагледно ми показа как да гушна дъщеря си, как да я поставя на гърдата, за да може да се случи. И тогава всички тези неща, които бях прочела, всъщност много ми помогнаха и на практика. С нейната помощ нещата се получиха по правилния начин. Спомням си, че ти ми беше споделила, че при теб е било много, много трудно с Сашко. Моля те, разкажи ми. Много се натъжавах, че кърмата не идва. Имах усещането, че се провалям, че направя нещо като хората. Обвинявах се, тъпчех се с храна и с течности. Вместо да се огледам и да се порадвам на здравото детенце, за което толкова съм си мечтала. Това, което никога няма да забравя, е, че докато се подготвях теоретично за процеса кърмене и бях бременна с Александър, научих, че кърмата съдържа една уникална съставка и то открити само преди няколко години. Това е Human Milk Oligosaccharide. И тези олигосахариди в майчиното мляко помагат за изграждането на имунната система на бебето. И виж колко е умно тялото. Те буквално улавят лошите бактерии и спомагат растежа на добрите бактерии, което намалява нуждата от употреба на антибиотици. Да, фантастично. На теб какво ти помогна, за да се справиш с трудностите? Още в началото и неопитна, много се страхувах да не му е неудобно на бебето. Постоянно бях скована така, не можех да се отпусна, да. Болеше ме гърбето, да, много често. Да, възглавница ли сякаш, да сложа? Да, сякаш кърменето идваше от мускул, който никога не съм тренирала. Къде да сложа тая възглавница тук под бебето, над бебето? И така постепенно болката отшумя, тялото ми се чувстваше добре, фигурата може да почака. Познато. Да. Но и до днес мисля, че заради кърменето, защото четох, че помага, Сашето не плака в самолет, когато пътувахме с него, а науката казва, че сукането по време на полет облегчава болката в ушите на новороденото, да. Защото помага налягането в средното ухо да се изравни с атмосферното. И нещо удивително, което също четох, че сукането помага за развиването и на мускулите на гърба. Не само смукателните мускули, които да. Помагат всъщност после да проговорят децата. Именно. При Вивиан, при втората ти дъщеричка, как прави на този процес? Тук е мястото да ти споделя, че искрено вярвам в положителната нагласа и мислите на всяка една майка. И всъщност, още в първите часове след раждането на Виви, я сложих на гърда, за да свикне, за да опита да засуче и резултатът беше почти мигновенен. По време на кърменето, между другото, се създава вакуум, част от слюнката се смупва обратно в зърното на майката. По този начин, всъщност, организма разбира на бебето какви аминокиселини са необходими, от какви вещества той има нужда и какви антитела трябва да му предаде при следващото кърмене. И твой организъм ги всъщност ги набавя. И бебето при кърменето получава всички от тези вещества и антитела, от които има нужда. Особено сега, когато е такова трудно време, това е много важно. Съвършено е майчиния организъм.
Много неприятен момент е, че гърдите ми започнаха да се пълнят с карма, защото Вивиан беше много гладно бебе. Започнаха да ме болят, да се втвърдяват и тогава идва на помощ помпата. Пак искам да споделя на младите и въобще на всички майки. Не дейте да се стресирате. За съжаление, кармата ми спря. Кърмих 25 дни само Вивиан. И знам, че е трудно да се обясни на всяка майка колко е важно да е спокойна, да не се стресира, но след раждането на Вивиан, този стрес, който беше натрупан от семейните проблеми, ми изигра лоша шега и кърмата ми точно поради тази причина спря. Петя, при теб, как беше всъщност с второто детенце? Нямах нужда да се адаптирам, бях овладяла няколко пози за кърмене и използвах същите похвати при бебе номер 2. А това гладко начало на процеса значеше и, че нямам нужда да се тъпча. Браво. Както знаеш, алкохол и всичко забранено, така или иначе не посягам и не пия. Така че за мен не беше проблем да спазвам един съвсем стандартен здравословен режим и да не се тъпча. Но, понеже пък ние знаем какъв динамичен режим имат майките, които ни гледат в момента, да не злоупотребяваме с вашето време и да ви благодарим за вниманието ви, да ви поканим да се включите с коментари под видеото, да благодарим на Деси Бакърджиева, че беше с нас днес. Аз искам също да благодаря на Петя за това, че ме покани да споделя моите емоции с двете ми дъщери относно кърменето, но най-вече да ви пожелая да сте спокойни и кърмете децата си. И следете останалите активности от кампанията Модерно родителство. Бъдете здрави и до скоро! До скоро!